Здравейте, хора, добре дошли в моя канал. Днеска цял ден съм обикаляла, за да търся различни продукти за това видео, така че дано се получи. Имаме рамени, които са специален магазин на Пиротска. Специално съм ходила там. Имаме кимчи. Този рамен, който видях, че го използвам в много от видеята в TikTok. Този рамен. И този, който е розовия. На мен е този розовия, даже ми е любим. Така че имаме тези 4 рамена, които са така по... Тя бяха по 5 лева някъде. След това имаме този 90 стотинки, два купих такива. Един такъв 2,30 беше, така че е средно между двата вида. И едни такива от Фантастико, бяха 4 нещо. Тя ще ги използвам може би за една от закуските. И ги взех, защото са някакви по-различни и по-бързо се правят, слагаш вода и са готови. Няма да занимавам. Сега, продуктите, които взех за самите нудли. Един колбас взех, това е някакъв свински бут. Много се получи с него. Имаме гъби, лук и джинджифил, който не знам защо е този джинджифил, но в много рецепти го видях. И струха 30 стотинки, така че викам, взимам го, няма значение. Следно ми трябва соев сос, който имах тук. И такива кашкавалчета, които пак имах тук. Това са ни продуктите, надявам се да се получи. Всичките рецепти, които ще правя, ще ги правя за първи път. Гледала съм ги в TikTok, правила съм проучване какви рецепти точно направя. Не съм правила никога нищо от тези неща, така че каквото се получи, може да го повторите, ако е яко. Ще видите от мен дали е яко, ако не е яко, няма да го повтаряте. От утре започваме видеото и ще се видим утре за първото ми ядене за деня. The next day. Първите нужда, с които започнах, са тези от 90 стотинки. Просто си ги извадих. То пакетчето има самите нудли, една подправка. Подправка не ми трябва и нудлите го оставих да се сварят отделно. За около 2 минути 3. Отделно си нарязах наситно лук и чесън. Така, и след това в едно тиганче сложих масло. Малко да се разтопи. И към него добавих чесъна. Всъщност само чесъна, лука го оставих за украса. След това добавих соев сос. Разбърках хубаво и добавих 2 лъжички, всъщност 3 кафява захар, пак разбърках да се разтопи и малко от соса, много малко от соса, защото е много лют този сос. След това разбърках и към този сос добавих самите нудли, като вече бяха готови. Разбърках хубаво, за да се овкусат. И това е като цяло, после ги изсипах в чиниката и сложих малко лукче за украса. Това са готовите нудли. Така, хора, имаме първата ни рецепта, както направих. Това е с обикновени нудли. Такива за едно левче нудлите. Но тази рецепта е отново от TikTok, както вече казах. Сега ще пробваме да видим колко и даваме. Не изглеждат зле, миришат на соев сос. Защото съм много гладна, да не остана гладна, да не да са хубави, защото реално някои от нещата може да не ми се получат. Даже от повечето може да не ми се получат, защото аз... Не съм правила такива рецепти. Май, много е люто. Мама, се смей. Май, много е люто. Много е люто. Оле, много е люто това. Шумро. Значи е много вкусно. Харесва ми. Като имате преди, че това са най-нормални нудли за едно левче. Дали за 90 стотинки. Давам им всичките, които правим, ще ги оценявам. Но заради лютото ще им дам по-малко. Ще им дам 7 или 8, защото аз също така обичам и да са с, нали, с вода, с бульон или там как се казва. Не ги обичам толкова сухи. Така че им давам 7. Хубави са. Единствено само дето са люти, само дето не са с вода, така че им давам 7. A few inches later. Сега трябва да си направим някаква обедна, следобедна, нещо за обяд. По-скоро то не е обяд, то е за следобедна закуска, защото в момента е 5 часа и 7 минути. Отдели, когато ядох, беше някъде към 1. Това не беше много закуска, изобщо аз малко така съм ги объркала закуска, обяд и вечеря. Мисля да си направя тези розовите нудли, които си купих от онзи магазин. И ще ги направя по някакъв по-различен начин с сиране. И ще са някакия по-чизи. Ще видим как се получи, да отиваме да готвим. Така, започвам с любимите ми розови нудли. Слагам ги в една тенджерка за малко да станат готови. Оставих ги на страна, след което ги изчадих водата, добавих мляко. Добавих пракчето отвътре. Малко от соса, много малко, разбира се, защото е много люто. Разбърках хубаво, за да се разтопи и да се смеси всичко. Добавих 2 кашкавалчета, моите бяха с шунка вътре. Да остават само с тях. Разбърках ги хубаво.
И това са готовите нудли, които се получиха. Така. Пробваме ги. Да ви кажа, съм малко разочарована, защото в видеото изглеждаха много по... Как да кажа, по-така гъсти, с повече така сирене. Те са малко по-така течни, не знам, може би сложи много мляко. Не са гадни, реално. Очаква да са малко по-хубави. Абе... Люти са недостатъчно. Сега оценка... Може би не бих си ги направила пак по този начин, защото повече ми харесват по другия начин, който... Нали, по принцип си го правя, слагам си вода просто и... с мляко и толкова кашкавал. Не са гадни, но... повече ми харесва моят си начин, така че ще им дам... ще им дам 5. Не са моето. Други бъде ще ги направя по моят си начин. Може би ако бяха по-малко мляко и повече кашкавал, нямаше да се усеща толкова много млякото и ще тяха са малко по-така чизи. И ще тяха повече да ми харесват. Така че може би ще пробвам друг път така да ги направя. Но за сега на тя им давам 5. Въпреки това ще ги изям. Не са гадни да ги хвърля. Сега ще ги изям и се видим до вечера за вечерята. 12 o'clock midnight. Така, здравейте и добре дошли в моята вечеря за днеска. Днеска мързиме да си правя някакви брутално големите рецепти, затова просто направите тези кимчите, кимчетата, слагам си вода, правя си ги и ги изяждам. Това е, в момента е 12 часа, така че аз ям малко късно за вечеря, ама това е положението, не ми се ядеше от 9, където сега ще си ги направя. Ще ви покажа как ги правя и всъщност утре ще видите малко така по-сложни рецепти. Сега ме мързи да правя някакви толкова сложни неща. Така, тези нудли ги направих много лесно. Просто отворих пакета самите нудли, извадих ги отвътре, сложих ги в купичката, като аз ги начупих, защото така по-лесно се събират. Добавих отвътре двете пакетчета. Едното е с подправките, т.е. с зеленчуците, другото е с подправката. И просто добавих гореща вода и това е. И оставих за малко. Ето ги. Миришат уникално. Между другото, това са ми едните любимите нудли. На първо място ми розовите, на второ място тея. Уникално е за. Ето си ги доям. И реално ще видим утре. Пак за първото ми ядане на втория ден подред. Day 2. Здравейте и добре дошли в ден втори от това странно предизвикателство мое. Ето е 12 и 17. И аз преди малко станах. Трябва нещо да ям. Сега отиваме да ви покажа какво ще направя сега за първото ми ядане. Това ще направим сега, като първо ядане. Няма много големи очаквания към това нещо. Може би ще е гадно. Според мен ще е гадно. Според мен ще е най-гадното от всичките. Но да не е, защото съм гладна и трябва нещо да ям. Значи тези нудли, да ви кажа честно, малко ги го бърках, отворих ги и видях, че вътре има някакъв сос и на опаковката пише, че да добавя първо соса и после водата. И аз така направих, добавя първо сос и после водата. Така, имаме готовите нудли. Сега аз май ги сбърках обаче. Тук отдаде пише, слагаш първо пакетчето, после водата. После надолу пише, изсипете водата и добавете соса. Това беше само едно пакетче, соса. И аз мисля, че това е пакетчето, което да добавя преди водата и го добавих. Сега са малко по-водни. Но нищо, аз няма да махам вода, защото как ги обичам. Явно няма се точно както трябва по рецептата. Нищо. Пробваме ги. Никакъв вкус нямат. Може би ще са хубави, ако ги бях направила правилно. Я да пробвам сосчето. Не е лошо. Дам им 3 от 10. Това са нудлите, на които съм дала най-ниска оценка, просто... не са толкова хубави, но не са много гадни да им дам 0, така че 3 от 10 мисля, че е добра оценка. И после се видим за обяда. Така, здравейте! Пак сме на същия ден. На мен малко ми е гадно косата, не ми я гледайте, просто сега лежах. И пак огладнях. И трябва да си направим пак нудлите. Това ще ги направим по някаква по-сложна рецепта, защото ми се дойде нещо така по-сложно. И път реших да си направя тези нудли, които всъщност се водят с телешко. Значи в една тенджерка отделно си сложих зелен лук, чесън, джинджифил нарязан и нормален лук и добавих вода към него и това нещо го оставих да ври за някакво време. Отделно сложих да се вари едно яйце, нудлите ги сложих по същия начин като преди в една тенджерка с вода и колбаса го сложих да се пържи в едно тиганче с малко масло. Тук малко почна да пръска, но няма значение, пак станаха. И вече тази смес тук махнах нещата отвътре и в самия бульон, в самата вода, сложих подправката, която си беше в нудлите. И малко чесън на прах. Разбърках го. И малко соев сос. Разбърках го.
и добавих нудлите към него и вече отделно си в начинийката си добавих, си сложих самите нудли с този сос и ги го украсих с салама и яйцата. И това е, и се получи много красиво, аз много съм доволна от това. Така, хора, готови са. Това е, може би, най-добрите, които съм направила до сега. Изглеждат уникално, направо съм много горда от себе си. Много хубаво. Ще пробваме със и това. Даже... Това са дни най-добрите. Ще им дам 9, защото може да са малко по-вкусени, ама аз... То имаше някаква мисо паста, която се купува от корейски и се слага вътре. Самия сос, за да има по-хубав вкус. Ама с тази паста не я намерих. Така че... Може би тя ще да придаде някакъв по-хубав вкус. Сега съм хубави, пак. И ще видим... Ще видим после, като си пранеш за вечеря. Само искам да ви кажа, че до сега вече ми писнаха. И реално, ако до вечера ми се ядеш, ще си направим. Ако не, може и без. И ще видим чак утре. Day 3. Здравейте, добре дошли в ден номер 3 на това предизвикателство мое, което си поставих. Преди малко си прибрах от университета. Супер гладна съм, защото станах сутринта. Бях от 9.40, бързах, станах, успах се, нищо не съм яла. Там нищо не съм яла, за да мога да се прибера и да снимам как си правя първото ядене за деня, първите нудли за деня. И искам само да ви кажа, че супер много вече ми писнаха, направо ми айдо тук от нудли, искам вече нямам търпение да свърши това предизвикателство, за да може малко да помине време и пак да не са ви писнали сегем, да сегем по нормалният начин, защото сега направо айдо тук ми дойдоха. Така че отиваме сега да ви покажа каква идея ми, какво ще направя. Преди това обаче ще се преоблека, ще си махна грима, за да може да съм с къщата си дрехи и да не се изцапам. И отиваме да ви покажа какво ще си направя. Ще си направя някакъв тип гъбени нудли. Като използвам само нулите, разбира се, без подправката. Гъби си нарязах, зелен лук, чесън и джинджифил. Някакъв гъбен бульон си приготвих. Сложих си нудлите в една тенджерка с вода отделно. В тигана сложих масло. Да се запържат малко лука, чесъна и джинджифила на ситно нарязаните. Разбърках ги и след това вече добавих и гъбите към тях. Оставих ги да се задушат малко. И добавих малко соев сос. 3 лъжички захар. И малко от соса, много малко сложих. И малко от водата от нудлите и вече добавих нудлите към тази смес, към този сос. И това е, разбърках ги хубаво и ги сложих в чиниката. Искам да ви кажа, че миришат уникално. И това е една така много добра гъбена рецепта, която всъщност не сложих гъбения бульон, защото си помислих, че... Не знам, че ще развали самия вкус. Уникални са. Малко като първата рецепта, само дето има гъби. И не са толкова люти, даже са по-хубави от първи, защото първи бяха много люти. Де са прекрасно, точно колкото трябва да са люти. Много са хубави. Направо както бях гладна, са много хубави. Давам им 9,5. Това е най-високата оценка всъщност до сега. На тези съм дала най-много. Вършни са най-хубавите. Им давам 9,5. Им давам 10, защото не са... В смисъл, хубави са, разбира се. Но може би 10 бих дала нещо, което да си кажа уау, нали? Така че тези 9,5 мисля, че им е супер оценка. Ами ще видим после. Ще видим за вечеря. Later. Здравейте и добре дошли в последната ми вечеря с нудли. Не мога да повярвам, хора. Сега между другото ви казах какво правих цял ден. Откакто ме видяхте последния път, когато пробвахме тези, които бяха за следобедна закуска. Това, което правих е... Отново се гримирах и снимах тиктоци, които вече са качени, като кача това видео, най-вероятно. Да, така че това правих днеска и сега огладняхме, защото е време за вечеря. Ето тези. Оставях ги за последно, защото са ми най-трудни да ги направя, най-сложни. Но ще се опитаме да ги направим и да останат вкусни. За последен завършък на това видео. Последните нудли, които си направих, са тези червените. Оставих ги за последно, защото са най-трудни според мен. Вътре имаше 2 пакетчета, подправката и зеленчуците. Сложих си в едно тиганче, малко нарязано пак чесън, лук, пак като преди. Оставих да се запържат и добавих този път към тях тази шунката. Се запържи и тя хубаво. Този път по-малко пръскаше. И добавих към тях малко от водата от нудлите и самите нудли. Вече добавих тук зеленчуците и
подправката и това е. Ох, така. Пробваме ги. Обаче, хора, усещам, че това ще бъде много люто. Ще вижте колко яко изглеждат. Изглеждат брутално яко. Разлях. О, люти са. Люти са. Харесват ми. Само дете са малко люти. Значи, хора, давам им 9 от 10. Само защото са люти. Ако не бяха люти, ще са перфектните нудли, според мене. Мисля, че установихме перфектните нудли. Ако им бях слушал, може би малко по-малко под подправката, защото тя е много люта. От цяло, много от рецептите, които направих, ми харесаха супер много. Особено онази първата. Онази първата беше толкова добра, че ще си я правя всеки път така нудлите, защото става и с обикновени нудли. Тези по този начин ще ги правя също винаги така. Само ще слагам по-малко люто. Особено онези, деца ги направих там онзи ден, дето бях с яйцето, бяха много добри. И аз съм много доволна от това видео, хора, защото направих супер многото рецепти, които до сега съм пробвала и се усъвършенствах някакси в правенето на самите, на самият рамен, ако така се казва. Защото преди го правих по обикновения начин и сега установих, че може да бъде много по-вкусен от обикновено. Така че ако някоя от тези рецепти в това видео ви е харесала, може да си я повторите, да си я направите, да я пробвате, да видите, че съм права. Някои не ми харесаха, те с чизито не ми харесаха, ще си ги правя по нормалния начин, с мляко не ми харесват. Но да, това е и като цяло май тук приключвам видеото. Много се надявам да ви е харесало и да сте го гледали до края, стигнали до края. Аз се опитах да го направя по-кратко, да кътна малко самото правене и да не говоря толкова много, за да може да се гледа. Така че за това е толкова кратко, не е толкова много минути и не е толкова дълго. И май това е като цяло. Много се надявам да си повторите някои от тези рецепти. Аз ги видях от TikTok и вече знаете, че поне съм ги пробвала. За тези 3 дена ми писнаха да ям нудли. Но сега малко може би 1 или 2 месеца почивка и после пак ще се върна да си ги ям пак. Нали, да си ме кефат докато си ги ям, да не съм и вече до тука. И това е. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала ми. И очаквайте друга седмица някакво друго, ново, готино, яко видео. Чао!